Тате, може ли да спя в Сашко тази вечер? Да бе, заминавай бе, ама мини през майка си да я питаш първо. Yes, ама ме пускаш, нали? Бе заминавай бе, не ма занимай с простоти, гледам си мача. Чия ли бе, вкарайте един гол бе? Георги! Накъде бе, момченце? Ще спя в Сашко. Какво? Да спиш у Сашко ли? Че кой те е пуснал да спиш у Сашко? Ти ме не питал ли си? Тати ме пусна. Баща ти? Кога те е пуснал баща ти бе? Що не съм чула? Няма такива работи. Ама... Не е ли важно моето мнение? Няма да ходиш никъде. Ама аз обещах на Сашко. Изобщо не ми говори. Никакъв Сашко, никакъв Машко. Утре ще копаем лозето. На баба ти и дядо ти трябва да ми помагаш. Заминавай горе в стаята си. Че спяло Сашко. Прескрив макарон. Стига сумтя. Мамо. Кажи, може ли пари за дюнер? И получаваш дъвка с косъм, да ми се мащаш от главата. Стига де! Мамо, може ли 5 лева? Не. Ама... Кво ама бе? Какви 5 лева? С баща ти знаете само да искате, ама никога няма да ми помогнете с нещо. Кво ме гледаш като бухал? Изчезвай ми от главата. Само дай. Мамо, искаш ли помощ с нещо? Не. Аз ще се оправя сама. Не ми трябва помощ. Сигурна ли си? Да, бе, Георги, сигурна съм. Ама 100% сигурна. Ох, бе, Георги, да, не ме карай да повтарям. Сигурна съм, то не е много. Ще се оправим. Мамо, как си? Какво направих пак? Въпросът е какво не си направил. Стоиш цял ден и си ровичкаш на този телефон. А аз съм мъча като грешен дявол, как ми тъй срам бе. Нали аз те питах? Никой не ми помага в тая къща, никой! Като чиракиня съм, като чиракиня. О, госпожата! Георги! Здравейте, госпожо! От кога не сме се виждали, бе, моето момче? Откакто завършихме. Такова, ами ти? Как си, бе, моето момче? А майка ти как е? Такова, ами ти прочете ли книгите, за дето ти оставих за лятото списъка? Прочете ли поне една книга? Нищо не си прочела, а? Ще те видим ни на 15 септември, като почнем. Хубаво. Да поздравиш майка си, да? Добре, ще я поздравя. И да й кажеш, че имаме родителска среща на 1 септември. Ще събираме пари, да. За какво? За учебници, за какво? Да, айди, моето момче, айди. Хора, госпожата май няма да идва днес. Ще имаме свободен. Чакаме 15 минути, ако не дойде си тръгваме. Я да се връщате по местата си всички. Какво си мислите, че ще имате свободен час ли? Да, ама не. Я въдете всички по един лист бързо. Анастасия, сядай си на мястото. Госпожо! Georgie, what are you doing in the corridor after the first Vanets, Where are you going? Така си бил на breakfast до сега. 800F, всички трябва да са in the class. Yes, nobody in the corridor after the first Vanet. Това за всички се отнася, okay? Не ме карай да те води преди директор, защото ще има very bad последици, okay? Ти написа ли си homework за today? Не ме карай да те изпитвам след малко, като вляза при вас in class, okay? Внимавай in the picture. Наблюдавам те, Georgie. Хайде go in class. Ivan, не се мокрете with that water, okay? I'm coming over there. Кой с тебе ме събра, я доведа бера. Обичам те, ама малко си тралала. Скучно ми ти е с мен, скандали 100 на ден. Обичам те, ама... Билети и карти за проверка. Келеш, ти защо с автобуса с закуска и с сок в ръка, бе? Не виждаш ли какво пише и тук на този знак? Консумацията на закуски и на сокове не е разрешена в автобуса. Какво ме гледаш? Я не ме заплашвай с този телефон, бе.
Ще го щупа тази телефон. Кво ме снимаш? Снимай. Да ти се не знаят и децата да се не знаят. Не може че ти, бе. Значи как не ви срам, бе. Ей, сега ще изхвърля от автобуса като мръсни коти. Ще се обадя в полицията. Ма на кога ще звъниш, бе? На кога ще звъниш? Ако ще звъни на арменския папич, не ми е. Ще ви кача в Не интернет. ме заплашвай, бе. Тази кондукторка е луда. Я го сваляй, бе! Петре, я го сваляй от този автобус, бе! Няма се занимавам аз с келеши, я слизай от тук, бе! Слизай! Билети или карти за проверка? Билети или карти имаш ли? Как да га нямаш? Аз да не съм ти тука някаква каса. До сега те гледах навънка, лапнал цигарата от устата и не си купуваш билет. Цигарата е по-важна. Аз не съм длъжна да давам билети. Да, 1,80. Каква е тая 50 тачка, бе? Те не съм ти банка да ти развалям парите рано сутрин. Нямам, сега започваме. За какви са имате, бе, хора? Значи да ви развалям парите, билети да ви давам. Значи на готово, всеки може. Не ми плаща достатъчно да се занимавам с такива като вас. Слизаш и си разваляш парите, хич не ме занимавай. Георги, на къде? Ще излизаш. Ма да не ми се пребереш по нощите. Няма да те чакам. Аз заключвам, пък ти се оправиш. Дай си, Слава, каква е тази петица, бе? Какво ме засяга, че имаш най-висока оценка в класа? Коя е високото? Нали не е шестица? На каква родителска среща да ходя, бе? Аз съм на фризьор тогава. Какво? Някой те ударил ли? Няма да се даваш, ще отстояваш себе си. Безнежа, ти не ме учи как да си гледам децата, окей? Бе, Иванчо, маме, да си ми виждал телефона, бе. Или мога да го намеря цяла сутрин? Каква съм гламава. Красива си като една червена роза. Ето вижда тебе, аз я нося. Кажи ми, че ще бъдеш само моя и ще ме обичаш всеки ден. Мамо, Кажи, бе, Георги. може ли да ми изпееш луда по тебе за лека нощ? Как ще пея луда по тебе, бе? Ти чуваш ли се? Айде де, 20 секунди. Не. Айде де, 10 секунди. Абе, не ти казах, бе. Какво правиш, бе? Тогава ще те кача в интернет, всички да ти се смеят. Моля. Луда по тебе ще си остана, дори да бъда жива рана. Луда по тебе, дори да зная, че ти с мен не си играеш. Луда по тебе ще си остана, дори да бъда жива рана. Луда по тебе, дори когато ми тровиш с лъжи душата.